Здравейте! Казвам се Панайот Славов и имам удоволствието да представя фирма UMT. Фирмата е основана през 2006 година и в момента е позиционирана на руския и български индустриални пазари. Фирмата предлага уникални услуги по покритие и презаточване на осеви инструменти. Освен това е производител на собствена линия твърдосплавни инструменти, фрези и свредла, както е и официален вносител за България на инструментите на Dyjet Япония и Dixie Polytool Швейцария. Фирмата е и изключителен представител на чуждестранни производители на специални стомани за България. На руския пазар фирмата също представя фирмата Dixie Polytool Швейцария и продава собствени инструменти. UMT освен това е и официален износител на марките ЗММ България Холдинг и Арсенал Казанлък и техните машини за страните от ОНД. Днес сме решили да направим едно практическо сравнение между фреза, производство на един от водещите европейски производители, и фреза, производство на фирма UMT. За целта сме подбрали две нови твърдосплавни солидни фрези с специално покритие, които са с диаметър на работещата част от 10 мм, обща дължина 72 мм, 3 работещи зъба, заточени под ъгъл от 30 градуса. Двете фрези ще бъдат тествани върху стандартен фрезови център и върху детайл от стомана ST45 с стандартните режими на работа, препоръчани от производителите им. За водещия европейски производител режимите са 70 метра в минута и подаване от 0,03. За фрезата UMT режимите са 70 метра в минута и подаване от 0,05. След 30 минути работа на двете фрези, те ще бъдат изследвани под микроскоп на всеки 10 последващи минути работа. За да сме напълно коректни при изследването и сравняването на двете фрези, едната производство на фирмата UMT, а другата на водещ европейски производител, направихме снимки с микроскоп на новите фрези. Да започнем първо с фрезата, произведена от водещия европейски производител. След 30 минути работа вадим фрезата и я изследваме. Отново слагаме същата фреза и продължаваме работата с нея. След 40 минути работа сваляме отново фрезата и я мерим. Отново слагаме фрезата и продължаваме работата с нея.
След това правим същия опит с нова фреза производство на UMT. След 30 минути работа, вадим фрезата и я изследваме. След като сме я тествали фрезата, отново я поставяме и продължаваме да работим. След като направихме сравнение между двете фрези, едната производство на фирма UMT, а другата на водещ европейски производител, за 1 час работа, продължихме до пълното изхабяване на фрезите. Ето и резултатите. Очевидно е, че и при двете фрези след 7-я час работа се появява значително износване, като на фрезата на водещия европейски производител се наблюдава и отчъпване по водещите ръбове. Това, което е по-очевидно обаче е, че според зададените производствени режими на фрезата на европейския производител, фрезата е работила през тези 7 часа с режим на подаване от 0,03 мм на работещ тръб, докато фрезата UMT, според предписанията на производителя й, е работила с режим на подаване от 0,05 мм на работещ тръб. Тоест, за подобно износване, фрезата на UMT е работила близо 70% повече.